Ученици се срещнаха с бивш наркозависим. Той им разказа за това как наркотиците са променили живота му и колко е дълъг пътят от дрогата към нормалният начин на живот. Повече за дискусията и нейните цели разказа Наталия Кръстева, председател на Общинският съвет по наркотични вещества, тъй като бившият наркозависим отказа да бъде сниман и показван. Дискусията ще премине на тема откъде започнах и защо, какъв е проблема. Той ще сподели личния си опит, ще се консултираме с психолог от Медицински център Здраве. Галя Статкова, в общи линии това ще се случи. Надявам се наистина да има отзвук. Учениците да чуят, да си вземат поука, никой не ги събира, да ги увещава, да им се кара или да им казва колко не е правилно това или онова. Надявам се просто да има, да е в плюс на децата, на подрастващите, защото това е един сериозен проблем. Главоломно се развива със страшна сила, наркоманията като цяло. За съжаление, превенцията се справя до известна степен, но целта ни е точно това, да има по-силна превенция, за да не се налага в последствие лечение. Организаторите на проявата съобщиха данни на местно ниво за наркозависимите навършили 18 години. 31 лица, които са на лечение в Медицински център Здраве, който лекува по метадоновата програма. Приблизителен е и броя в Центъра за психично здраве Враца. Те също се лекуват по метадоновата програма. Съотношението на мъже и жени е 40 към 60 в полза на жените. Има осъдени пълнолетни граждани. Мероприятието бе организирано от Общинският съвет по наркотични вещества и превантивно-информационния център към него, както и с подкрепата на Община Враца. В дискусията взеха активно участие ученици от професионална техническа гимназия Никола Йонков-Вапцаров. С тази инициатива организаторите отправиха своя апел към младите хора да не използват наркотици.